който е Best of Five. И нека да започнем с играчите. Долу в дясно. Играча на Na'Vi и Aggression Gaming. Вашите аплодисменти за Splendor! И горе в дясно. Зергът, който е доста underground из българските среди. Това е мафията. Мафията наистина е много underground в българския StarCraft. Той обича да е по-тихичък, по-скрит, обаче винаги пристига с подобаващи стратегии, винаги пристига с едно добро ниво. Лично е аз така размених няколко приказки преди да започнат игрите. Той каза, че си е направил една почивка последните 5-10 дни. Бил е малко на екскурзия насам натам. И да, но като цяло, поне в Heart of the Swarm, беше доста се засилил, беше грандмастър и в европейския, и в американския сервер. Е играч с много добри механики, по принцип много добре се справя като цяло с играта, разбира я и много добре разбира зергът като цяло като раса и знае какво е нужно да се направи срещу другите раси. И сега ще видим как се е подготвил. Само за секунда за играчите, които се намират тук на място, издирваме Алекс Мутафян, който трябва да участва в турнира по Hearthstone, така че го моля да се насочи към админа. А ние продължаваме, разбира се, с StarCraft-а. Да, виждаме, че мафията избира да не направи 3 хач before pull срещу Protoss, ами 15 хачна, по-скоро не 15 хачна, защото в Legacy of the Void економиката е малко по-различна. И не направи 3 хач before pull, но с този бърз газ, който е взел, ще видим какво ще направи. В смисъл, има доста вероятности, има доста възможности вече. Преди Layer Tech, дори в Legacy of the Void за зерга, в смисъл има неща като Overlord Drop, които са нужни само един Evolution Chamber за него. Има примерно неща като Burrow преди Layer, има и Roachове, Ravagers. Мисъл, доста разчупена вече става играта на зерга. Абсолютно, има изключително много варианти. Другото, което е интересно, е, че тепърва се създава метата на играта. В смисъл, повечето от играчите, които играят онлайн, просто изпробват неща, които са им удобни, които са им приятни и те често се сработват. Тепърва се изгражда самата мета, така че може да видим много разнообразни и много различни билдове. Предвид това, че Splendor не е активен StarCraft играч, все пак играе за отбора на Na'Vi, на Heroes of the Storm, със сигурност той ще използва някакви неща, такива по-чизи, които е видял тук или там в някой друг турнир. От своя страна не съм наясно каква е подготовката, както казахме, на мафията. Той каза, че си е взел малко почивка преди турнира, но пък най-вероятно е гледал DreamHack, така че и той поне има едно на ум. Да видим сега, тук първите адептите са тръгнали напред, убиха едно линкче. Да, това е стандартният опенинг за Protoss в PvZ. На два гейта и с два адепта, потенциално още под мисъл, или след това може да се избере тек. Ето виждаме, Splendor вече тези направил своя избор. Тези два адепта веднага форснаха 10 линга от страна на мафията. Той се притеснява именно защото адептите наистина в началото се справят изключително добре срещу лингите и с едно хубаво микро така могат да убият адски много линги. Да, абсолютно, но не трябва да забравяме, че този апгрейд става готов за мафията. Да, линг ще влезнат лингите, да видиме, ще успее ли да влезе, ще влезне ли по-скоро или ще се остане отвънка. Остана ще скаутне само. Ще да, скаутне само с адептите. Много хубаво скаутна, че мафията не събира повече газ. Сега може да бъде малко по-спокоен, да не бърза да се лова на входа си, например, но Splendor. Доста хубава информация беше това, но за жалост най-вероятно ще загуби адептите. О, не, няма да ги загуби, защото пусна сянките. Сянката беше пусната напред. Обаче лингите ще продължават да преследват тук тия адепти. Кулдауна отново е на лице. Дали ще успеят да убият един? Най-вероятно Splendor ще ги шифне в последния момент. Омага! Единия ма умря, другия оцеля, да. И двата са живи. Адептите оцеляват. Не, само единият е жив. Така, фотоновър чарш на пилона. Виждаме, че Splendor вече е подготвил стената. Виж колко това време, фотоновър чарш. Роучо Арана, между другото, е почти готов. Виждаме, че през това време мафията е дроннал. И е пуска леар. Сачурейтне, да, добавя и още една газ станция. От своя страна пък виждаме, че на Splendor току-що му стана Void призмата, така че той ще бъде разчупен по картата. Изключителната мобилност, която предоставя ранната игра и вече при Protoss с тази Warp призма. Знаеме, че благодарение на Warp призмата може да ларпвате насякъде по картата с същия бърз ларпин, който може да ползваме вече само около Nexus или около Gateway. Да, така да, че да. Е изключително използвана Warp призмата, четирите адепти са в нея,
бяха видяни обаче от мафията. Да, той видя Лорд Призмата в момента, в който излезна от робото. И вече му е ясно, и ето виждаме тук излизат някакви единици за дефенд. Първите роучове веднага ще дефенднат, насочат се към мейна. Леера, между другото, всеки момент ще бъде готов. Ще има ли спайер или просто ще бъде сложен Хайдерлис Ден и спит на роучовете? Много, много бърза реакция от Сплендор. Между другото, Сплендор е играл Brood War. Сплендор беше в Wings of Liberty Grandmaster. И беше доста активен StarCraft 2 играч. И след това, както разбрахме, транзишена към Heroes of the Storm, но това естествено не означава, че механиките му са слаби. Даже механиките му са супер добри, абсолютно, защото Heroes of the Storm работи на същия енджин като StarCraft 2. И той, буквално аз съм гледал First Person на Splendor, докато стримаше по-рано, играе с 300 APM дори Heroes of the Storm. Така че... Сериозен Splendor, определено, че... не е за подценяване. Рейнджерите обаче стават малко по малко. Поколеба се тук Сплендор дали да не ларпне, видя обаче армията на Зерга, веднага се дръпна, тъй като знаем, че магийката на рейвиджерите може да таргетне и призмата, докато е във въздуха. Да видим сега, разменят се малко удари там, именно рейвиджерите фокусват ларп призмата, веднага е дръпната назад, форсфилдове от протоса успя да издърпа, т.е. да бутне напред, Зерга се дърпа назад, продължава да натиска тук Сплендор, убие един оверлорд, още пет ролчува в продукшен таба, бейтва тук мафията с тези рейвиджери, форсфилдовете обаче, един рейвиджер е трапнат отпред, ще успее да го убие. Сплендор трябва да мръдне, беше пусната магия, много добре между другото разпределя. Сплендор спредва армията, обаче продължава да натиска. Лингите загинаха, които са именно Мичи от на Зерга. Остават обаче много ролчове и излезнаха, т.е. излезнаха много ролчове. Има все още рейвиджери тук, дърпат се обаче и дроните. Армията на Сплендор почва малко по малко да отслабва, няма ги рейнфорсмент и тето чак сега идва тази ларп призма, ларпа много армия, ще успее ли? Това да е имортала между другото, много добре се защитава мафията. А страшно добре, но този форсфилд... Много до място беше сложен. Форсфилда не можа да дръпне рейвиджерите в мейна. Сплендора продължава да натиска, тук се поискаби лимита на мафията, почна да пада под този на протоса, още един форсфилд. Нека не забравяме, че рейвиджерите с техната магия могат да чупат тези форсфилдове, но Сплендор така... много добре изолира тук тази трета база. Да, а и Сплендор загуби лорпиазмата си, но това е GG. GG, Сплендор побежда 1-0. 1-0 за него, супер. Много добре оркестриран all-in. Абсолютно смисъл, успя да поработи буквално по нервите на мафията. Бейтна го на няколко пъти, накара го да изкара юнитите напред. Успя с няколко форсфилда да трапне един-два рейвиджера, няколко роуча. Знаем, че именно това е целта на протоса с тези форсфилдове, да раздели част от армията на Зерга, за да може да се справя достатъчно... Мафията не използваше абилитито на рейвиджера, за да спира форсфилдове. Да, в смисъл, не мисля, че много използваше абилитито, за да ги... Искаше повече да таргетне сентритата. Няколко пъти ми направи впечатление, че беше пусната около сентритата, но пък Сплендора беше много предвидлив, много добре спредваше армията. Руинс на Серас е следващия мап. Това е избора на мафията, тъй като той загуби първата карта, така че мафията може би има едно на ум на тази карта или просто се чувства просто по-добре на нея. Ще видим, това е 4-плеер мап. И тук зергите имат възможност да направят някаква агресия, ако решат. Не се знае. Има доста възможности. Сигурен съм, че мафията... Значи, нека не забравяме, че е единична елиминация турнира. Тоест мафията, ако загуби тази карта, ще отпадне от турнира. Сигурен съм, че не му се иска. Определено не. От друга страна обаче пък трябва да имаш топки, за да направиш all-in, когато падаш с 0-1. Ще видим какъв ще бъде неговия стил. Не всеки е като Startel Wife или KT Wife вече. Примерно. Абсолютно, да. Както каза Стаки, Ruins of Serras е картата. Ние скачаме директно в нея и нека да обявим играчите горе в ляво. Играчът, който определено трябва да изравни, ако иска да продължи този сет. Вашите аплодисменти за мафията! И... долу в дясно, негови опонент от Na'Vi и Aggression Gaming. Вашите аплодисменти за Сплендор! Води той с 1-0. Може да сложим и скор отдолу. Как? No thanks. Този оверлей ми е много сложен. 1-0 за Сплендор срещу мафията. Да видим сега. Сега пък Сплендор от своя страна. Кой какво ще направи? Да. Сега пък Сплендор от своя страна знае: окей, аз не съм толкова активен играч, окей, успях да взема първата карта, окей, мога да се правя каквото си искам.
Не съм сигурен дали това е точно нещо, което се върти в главата му, но до голяма степен съм почти сигурен. Да. Така че да видим какво ще направи. Той решава след пуснатия гейтвей да скаутне. Виждаме обаче тук една дронка беше насочена към тази база и това, че е 4-player map, мисля, че без абсолютно никакъв проблем, абсолютно, с голямо спокойствие може това нещо да се случи, което Майфът иска да направи, което е 3 hatch before pull. Нещо, което се считаше доста рисковано в предният expansion Heart of the Swarm, но сега тук с бързата економика и с това, че Зергът е с тази ларва и че може да направи оверлорда си малко по-късно и след това директно да прави единици. Малко е по-различно при зергите и това е хубавото, че може да се направи това нещо, но и Сплендор не си поплюва и не бърза с Cybernetics си, даже пуска втори гейтвей преди това. И мисля, че потенциално ще се насочи към почти същия билд, който направи миналата игра с двата бързи адепта, които потенциално може да прераснат в 4 адепта. Да, мен също ми прави впечатление, че от време на време протосите, когато видят дупки из ранната игра на Зерга, обичат да правят по няколко повече адепта. Значи с едно хубаво микро, адептите правят чудесни неща за протосите, но много е тънък момент, разбира се. Много лесно могат да бъдат загубени, много бързо могат да се обърнат нещата. Така че всеки един протос преценява сам за себе си какво да направи. Да. Но да, именно както каза ти, тази карта е и по-голяма. Ще им трябва и повече време на адептите да стигнат до противниковата да, база. Не са от най-бързите юнити протоските единици като цяло. Да, така че определено ще видим какво ще бъде разновидността, която изберат от двамата играчи. Ето сега стана Нексуса на Сплендор. Ще пуснат по някой друг юнит, колкото да се защитават, колкото да скаутнат. Но като гледам как отварят с тези бази, определено ще дроуват и пробват и двамата играчи. Ето скаутинг. Мафията, между другото, не е сигурен дали Сплендор е горе в дясно или е долу. Поне си мисля, че не е сигурен, но тук с тези два линга скаутва потенциално за прокси пилони или за прокси гейтове. Или пък пивно за прокси Старгейт. За нещо прокси, ако не, може и Даркшайн да намери. Кой знае. Така че ще видим, но Сплендор този път, вместо да изкара адепти новия юнит в Лотава, изкарва столкари. И ще видим, може би се надява мафията да няма линк спид. А може и да търси някъде тук оверлорди. Също така. Защото, доста е вероятно, да. Да, защото все пак картата е голяма, оверлордите трябва да се спреднат, всеки зерк иска да има оверлорди. Тази стратегия от партинг. Много ми харесва това с трите пилона. Точно да кажа, че пилоните стават все по-популярни в Legacy of the Void, когато благодарение на Mothership Core те могат и да стрелят. Абе, доста пораснаха тези пилони, вече пораснаха не са... Пораснаха пилоните, да видим сега кенселнат е този Spinecrawler. Идват обаче двата коина отгоре, 20 линга в Production Tama. Mothership Core е тук обаче, Photon Overcharge на първия пилон, Out of Range слага мафията обаче. Нямаше кенсел дори на Spinecrawler, това са 100 минерала изгубени, които са изключително важни в тази част от играта, понеже мафията е инвестирала в тази трета база. Да видим сега, Warp Gate-овете малко по-малко ще станат, малко по-малко ще има и Warp Inове. Тук два Photon Overcharge, опитва се да сараунне зерглините, обаче много хубаво микро от сарауна на Сплендор. Страшно добро, много добре дожна този сараунт от лингите и Photon Overcharge през цялото време блъскаше по лингите и доста им намаля бройката. Мафията трудно ще успее да продължи да инвестира в това нещо, дори не събира много газ. Не събира газ, продължава да продуцира изключително много линги, чувства се наистина много неприятно от този момент, точно който се намира пред неговата база. Но не трябва да забравяме, че и Сплендор няма много тек в базата си. Той добавя още два гейтвея, но технологията му не е чак толкова напред. Няма Robo, няма Twilight, няма Forge. От твоя страна мафията има оверлорди отстрани. Да, ето сега ще бъдат убити тези пилони. Оверлордите около базата на Сплендор най-вероятно ще бъдат пратени, за да скаутват, за да видят какво става. Преди в Heart of the Storm 7 минута беше времето, което зергите обичаха да скаутват с оверлордите, за да видят тека. Тук обаче знаем, че и времето върви в реално време, а и благодарение на буснатата икономика в началото нещата се случват много по-бързо. Да видим сега обаче тези линги, които идват. Имаме тук лоу. Дали ще успеят да направят нещо, дали ще успеят да се бутнат обаче. Успяват да влезат малко от тях и тук още може би ще влезнат. Мафията като че ли можеше да бъде по-сериозен и могаха да влезнат повече линги, виждаме, влезнаха в мейна няколко тук допълнителни форсфилдове. Но в мейна има два сталкера, които са лортнати, да. И лингите не бяха щефликнати върху пробите. Сплендор, така че нямаше никакви загуби според мен. Мисъл, два работници са убити от мафията за сега. И... Да, не беше нещо фатално. Това не е много, а пък Сплендор
не изгуби много тук, изгуби няколко сталкера и потенциално беше форсен тук още един Warpin на сталкери, вместо да прави, примерно, Immortal или пък да буста економиката си по някакъв друг начин, да, и технологията си. Ме прави впечатление, че 15 работника е лида в момента на мафията, чието saturation вече е доста по-сериозен. Той леера също току-що му стана, така че той след всеки момент ще почне да бълва здраво армия. Докато Splendor те първа завършва тека, както каза Стак, и виждаме, че до момента имаме само Gateway композиция. Те първа и първият Immortal е излезнал, така че те първа ще по-висок тир юнити ще излезнат от протоса. Да, надам. И хубав крип спред сега те първа започва мафията да прави, което е хубаво, трябва да се започне от началото на играта. Тук вече има едно тумурче и Ravagery. Забелязвам, че стандартната композиция, която мафията се опитва да изкара поне в early game-а, за да се дефендва с нея и да теква, не са мас линги, ами са първо Ravagery и по-късно потенциално може да направи линги, но виждаме тук много интересно излизане от Splendor. Ами Splendor тръгва напред, Warp призмата също ще му помогне да Warp-ва, виждаме, че още 3 гейтвей е добавил. Обаче те и сентрата може да бъдат хванати. Най-вероятно ще успея да ги защити. Едно от тях може би ще умре, да. Едното умира с Photon Overcharge, обаче успя да се защити. Важни са сентритата, може би вече не чак толкова в Legacy of the Void, но определено са важен момент за протоската армия, така че трябва да внимава. Мафията подосеща тук нещата, Крип спреда му е доста добре разположен. Warpina виждаме от тази призма, ще дойдат Reinforcement, като че ли се обаче малко назад, трябва да се придвижи по-напред. Те първа спина на роучовете е пуснат, обаче пък имаме тук тези 4 спайнкраулера. Най-вероятно Splendor ще предпочете да влезе от някъде другаде. Добър зонинг на Ravagery-те, но мафията на време дръпна лингите и те не успяха да се самоубият. Да, може би миналата игра това беше грешката, че много бързо изхъби лингите, които дмичи отнаха, обаче останаха после непокрити Ravagery-те и роучовете. Прави ми впечатление, че Warp призмата като че ли може и да се опита да дропне някъде в мейна през това време, вместо да реинфорса. Да видим сега. Тук е обаче, тук е Warp призмата, явно ще реинфорсва с нея. Много е важен енгейджмент откъде ще стане. Няма как да не реинфорсва с призмата, но забележи, че мафията има спайнкролери. И тези спайнкролери доста ще помогнат в момента, в който Splendor реши да натисне малко повече. А и Крип спреда, който започна отрано с него, сега помага на всичките тези зерски юнити да се движат малко по-бързо. И освен всичкото това, докато тия неща се случват, мафията продължава да води с 15 работника. Тоест икономиката му е изключително сериозно закрепена. Абсолютно. И той може да бъва адски много армия. Виждаме, че едно атаката на роучовете и Ravagery-те също става. Спина на роучовете става в този момент. Имаме 18 линга в продъкшн и съм сигурен, че мафията няма много да чака Splendor да го натисне, а още малко ще остане и той сам ще излезне от тук. Да, а пък и инкъма на мафията е по-високо, т.е. на Splendor. И във всеки момент, между другото, ето вече виждаме, Splendor се майнаутва тук в мейна си и се чувства, че трябва да нанесе някакъв демидж, вече прекалено е късно за да бави. Да видим сега Splendor зоналтва с сентритмата, с форсфилдовете, обаче Ravagery-те чупят. Добра позиция се опитва добра арка се опитва да направи тук Splendor. Предвидливо мафията дърпа назад юнитите. Сега обаче трябва да счупи тези форсфилдове. Не знам защо наистина мафията не се възползва толкова много от Ravagery-те. Само няколко е нужно да посочи, за да изчисти тези форсфилдове. Предпочита да фокусне върху протоската армия, което пък от друга страна кара протоса да се дръпне назад. Така че сега тук са пуснати между сентрите. Да, тук ще загинат няколко сентрита. Не си гледаш армията тук няма, в този момент. Тук нито има форсфилдове, нито има Guardian Shield. Тук всичките сентрите ще бъдат загубени. Да, за жалост. А и този Immortal, ако падне, ще бъде фатално за Splendor. Той е един единствен. Хубаво е да прави повече, но неговият проблем е, че е много далече по картата. Този Immortal нов, ако реши да направи, ще дойде късно. И сега виждаме, мафията направо тръгва да прегръща протоската армия, защото вижда, че няма повече в центрите, които да му попречат. Съвсем малко му остава наистина на мафията да сараундне изцяло протоската армия. Единственото, което го държи назад, е може би момента, че ето тук се движи тази Warp призма, която иска да убие няколко работника. Да видим сега, ще дръпне ли част от юнитите, за да спре това нещо. Не би трябвало да се справи дори само с реинфорсментите тук, с тези яйца. Да видим сега обаче, отново става някаква битка тук. Разликата в саплая на Splendor и мафията все повече и повече се показва в полза на мафията. А и не трябва да забравяме, че Splendor вече е почти майнаутът в мейна си. Абсолютно. Да видим сега, тези Ravagery за пореден път удрат лошо. Още роучове излизат, още Ravagery се морфат.
но пък работниците са 40 на 43. Да, успя Splendor с тези адепти тук таме и с твор призната. Да видим обаче сега армията дали не е прекалено малко. Тук много добра позиция за мафията. Продължава да натиска, раздели даже протоската армия, сега ще може да се ранне много по-лесно. Продължава да натискат напред. Да, тези рочове са спит. Рочовете са спит. Отзад рейнджерите знаем колко DPS-ват сериозно. Всичко е разделено, тук Splendor се чуди откъде да се прибере, как да се избяга. Да, но да, да. 170 сапои за мафията срещу вече под 90 почти. Падна Splendor, тук ще бъдат сараунати тези сталкери и те ще бъдат загубени. Най-вероятно чак сега Splendor пуска трети Nexus, но след като мафията спре всичко това по картата, той се насочи именно натам. Виждаме Infestation Pit, готов е за продължението към Hive. Виждаме още линги, които ще дойдат като Reinforcement. Виждаме две атаката на Роучовете и Ravagerите и нещата като че ли отиват към едно на едно. Да, най-вероятно тази трета база от Splendor беше прекалено късна. Просто мисля, че трябваше да се опита да я пусне по-рано, сега няма как да я дефендне. Даже мафията няма таргетса за момента, защото това са минерали, които Splendor не може да използва за армия. Да, абсолютно. Но той се усеща, че е по-добре да я кенсъл, не така или иначе ще умре съвсем скоро. И тук виждаме една девет рейвиджера, неприлична бройка яйца. Тези форсфилдове не съществуват за рейвиджерите. Да. Photon Overcharge на този болси пилон, обаче мафията влиза съвсем спокойно и това е GG. Мафията успява да изравни едно на едно резултата. Да. Ами няма как да се предаде мафията без бой. Естествено. Изравнява резултата. Сега Splendor ще трябва да пикне карта. Splendor ще трябва да премисли какви са картите, какво трябва да покаже той. Нека не забравяме, че Ladder Pool-а е Map Pool-а и обратното. И Map Pool-а е Ladder Pool-а. Не може да се пиква обаче карта, която вече е играна. Ако пък поради една или друга причина си стигне до равна среща, тя се преиграва на същата карта, на която е играна. Да. И да, пак за вашите зрители и тук на място в Mixtape 5 и пред вашите екрани, казваме, че първата карта за всеки един раунд, т.е. в момента гледате раунда в 32, всеки един раунд има фиксирана първа карта. Оттам нататък загубилия играч има право на избор. Така, да, че, този map pool е в ротация вече от известно време, в смисъл някои от картите дори бяха в бетата като карти и играчите доста са се запознали с тях, знаят някои тънкости, които се надявам да ни покажат в идните игри. Ама първо сме в раунда в 32. Първо започваме всъщност, да. Да, най-вероятно по-късно ще видим още една среща от раунда в 32, която може би ще бъде Хокей срещу Мъсър, ама той ще видим Теран срещу Зерк. Изобщо Let's Play Winter 2015 е първа започва, матчовете също така по Hearthstone се движат, първия раунд също така се движи, той е Best of One, следващите раундове са вече Best of 3, така че нещата се случват, драги зрители, следете стримовете, ако ни гледате от вкъщи, ако не, пък тук може да хвърнете по едно око насам натам. Ако се намирате в Mixtape 5, разбира се, не забравяйте да посетите нашата free-to-play зона, не забравяйте да пробвате Assassin's Creed Syndicate, като нашите приятели от Ubisoft ще ви споделят интересни неща. Също и Overwatch. В free-to-play зоната може да пробвате Overwatch. Изобщо, да, може да се намерите нови приятели, може да се запознаете с нови готини геймери, които са тук на място. А ние все още чакаме Splendor да избисти нещата, да измисли стратегията. Orbital Shipyard ли ще бъде? Да. Orbital Shipyard ще бъде. Това е 2-player map, така че няма да видим някаква по-голяма карта, което пък мен ме навежда на мисълта, че може би няма да имаме 3 хач преди пул, както имахме предната игра. От друга страна пък... Ще видим. Моля да ме извините. От друга страна пък резултатът е вече 1-1. Загубилия от тази среща приключва участието си в турнира. Няма лузър бракет. Просто нямаме 2 дни за правене на турнир. Така че тук нещата вече са много сериозни. В смисъл, че момчета трябва да покажат най-доброто от себе си. Абсолютно. Тази е картата, която ще реши дали Splendor или мафията продължават напред. И ние вече сме в нея. Така че чакайте първо да... Опа, не това. Така че горе, резултата е в дясно, 1-1. В дясно, Зергът, който успя да изравни миналата карта. Така, вашите аплодисменти за мафията! Много солиден Зерг. Изключително добър дефенс миналата игра. Много ме импресна. Така, неговият опонент обаче. Европейският шампион на Heroes of the Storm. Топ 4 в света. Вашите аплодисменти за Splendor!
И да, както го казахме повече от един път, Orbital Shipyard ще бъде картата, която ще реши раунда в 16, дали ще бъде за Splendor или за мафията. А виждаме, мафията за първи път решава да скаутне с дрона. Нали, естествено, стандартният билд е за Hatch First, но скаутва, сигурно за да прецени дали може да направи 3 Hatch Before Pull или да направи някаква газ от своя страна Splendor, и той стандартно е за протосите да пускат по една пробка първоначално, преди да се случи каквото идея в играта, за да могат да вират зергите, имат ли газ, къде им е експанда, защото има и стратегии, където зерга си пуска е тук, експанда и прави три колички. Примерно, да, не, има много варианти. Мене това изключително много ми харесва, защото сме в ранната фаза на играта, защото те първа се случват много нови билдове, много нови адаптации на различните неща, което е изключително приятно за гледане. А по отношение на скаутинга исках да кажа, че все пак резултата е едно на едно и двамата играчи не искат да бъдат изненадани от каквото и да било. Виждаме обаче, че Splendor много добре успява да блокне минута и 40 секунди ингейм тайм, успява да блокне този хач от мафията. Той пък сега ще се качи горе. Вижда, ще види какво става. Ясно му е вече, че идват два гейтвея, стандартен опенинг. Няма нещо от типа на два бързи газа, например, или да се направи Старгейт без нито едно сентри или нещо такова. В смисъл, знае, че това за сега ще е стандартна игра. От своя страна и Splendor знае, гъста на зерга те първа се слага. Това означава, че поне минута и 30 от сега зергът няма да има газ. Демек на 3.30 най-ранно може да има спидлинги, а не газде. И от тук нататък само остава да разберем каква технология ще се изберат двамата играчи. Прави ми впечатление, че Splendor нещо не обича Старгейта. Аз го виждам много в протосите. Да видим дали пък в тази игра няма да ни покаже нещо такова. Ще видим какво е избрала. Може и просто да се придържа към нещата, които пробва и които му се чувстват, случват по-приятно. Абсолютно. Изборът е изцяло него. Да, отново ще тръгваме с двата сталкера. Няма да видим два адепта в началото. Може би пак има нещо такова предвид, той иска да направи. Каквото видяхме миналата игра. Тъй като пак имаме някакъв такъв граунд тук. Но виждаме, че продължава с два адепта. Не събира минерали за това нещо и пробката, да, наистина тук има една опасна пробка, но ще видим какво ще реши да направи. Като нищо може да се развихне тук с Splendor. Ще видим, харесва ми мафията как полква с Overlord-а. Иска да погледне всичко излезнало ли е както трябва, всичко наред ли е. И ето, първия сталкър е на линия и втория след него, то Overlord ще падне. Този Overlord, между другото, ще и supply блокне най-вероятно мафията. Обаче най-вероятно няма да умре. Да, защото линк е тук. Първия пилон е сложен. Да, всъщност. Но втори пилон опитва се, между другото, мафията да таргетне и пробата за момент иска да фане и набития сталкър. Част от лингите фокусват първия пилон. Много правилно разпределя лингите. Много ми харесва как разпределя нещата. Първия пилон не беше кенселна, това е малко загуба на минерали за Splendor. Втория пилон обаче ще стане. Да, и това означава, че рейнфорсментите на мафията, които слизат по рампата, няма да могат. 18 линга в продукшн тама, слизат куиновете отгоре, първия куин обаче падна. Да видим сега как ще станат нещата, идват лингите отгоре, още рейнфорсмент и спида става в този момент. 14 линга в продукшн тама. Обаче позицията на Splendor беше много добра и сега се върна за изключително добре с тези два пилона. Да, може да блокне тук много добре, може да блокне рейнфорсментите от третия хач. Робо е поставено между другото в този момент, ни показва стаки от Splendor. Да видим сега дали няма да има някакъв сараун. Тук мафията тръгва напред, Photon Overcharge на двата пилона, куиновете бият по Mothership Core-а. Ще паднат сталкерите, обаче дали ще паднат пилоните, куиновете бият по единия пилон. Адептите загинаха, остана само един адепт, идват още линги, 16 линга. Въпреки че дава трансфюз от страна на мафията, не издържа и ще успее да задържи това. Много добър дефенс от страна на мафията. Но на каква цена? Той продължава да прави линги, просто защото не беше сигурен. Не беше сигурен дали ще приключи тази агресия. Няма леер, те първа започнат, но скаутва. Иска да разбере точно къде се намира в играта. Вижда, че Splendor има газ, която те първа започва да копае от нея. И дали ще види тази текст сграда тук? Не, няма да я види. И много хубав блок, даже успя да си сейвне две от единиците. Много добре защитава Splendor, дръпна се назад. Аз поглеждам долу към работниците, между другото. Много е напред Splendor с нещата. 38, преди малко бяха 30. За мафията, те първа дрон на малко той. Да. Обаче видяхме, че лингите се успеха да влезнат. Между другото, ще се равна тук и Мортала.
което ще бъде може би най-фатално, много хубаво микроцрана. Сплендор ще се опитат тук и с пробите да помогне на много малко кръв. Ооо, Имортала оцелява. Найс, найс. Добре, добре, много добра работа. Посрана Сплендор. Успя да изпусне рампата Сплендор, но... Но не изпусна Имортала. Задържа нещата. Но не изпусна Имортала, така че е окей. Да, и в момента работниците са вече малко по-равни. Те първа мафията ще сачурейтва. Виждаме Роучлора на колко е назад. Виждам обаче лингите, 16 линга в продукта ще става. Това ще рече, че мафията ще иска да стои пред Сплендор, ще иска да го наблюдава, тъй като на него му е ясно, че той не може да влезе вече. Лоло е изцяло подсигурен, всичко е наред, обаче той ще иска да стои пред базата на Сплендор, за да види именно това, което се случва в момента. Кога Сплендор ще слезне за третата база? Интересно, че я взима, защото очаквах с тези бонус гейтвей да се случи някаква тънка агресия от страна на Сплендор. Поне това забелязах, че е неговият стил от последните две игри. Но той решава да играе дефанзивно и предпазливо. Може би има представа, че е нанесъл страшно много демидж на Зерга и че икономически абсолютно, е напред. Абсолютно, да. Може би наистина го осъзнава. Виждаме обаче, че мафията изобщо не се шегува. 10 ролча имаше в продъкшн таба, спида на ролчовете също е пуснат. И тук виждаме контратака от лингите. Един адепт директно ще загине, но има един на ход позишън на рампата, така че няма да има проблеми. И с този адепт с форс призната може да хване адепта. Добре, най-вероятно жалост... ще форсне кенсел тук на този Нексус. Да, Сплендор решава, че е прекалено късно да се връща до вкъщи. А този Нексус ще държи тези линги до последно тук. Да, но ще кесъл, бъде кесъл. Да видим сега обаче мафията какво ще направи. 6 рейвиджера се морфът. Трябва да се защитава тук много добре. Спайнкраулъра също става. Да, Спайнкраулърът е много добър, много добър избор. Когато нямаш много пари за юнити, Спайнкраулърът всъщност е страшно cost efficient. И когато просто са ти или който и да иска да атакува в теб един Спайнкраулър или няколко Спайнкраулъра, винаги са много добър избор. Да, спина на ролчовете също ще бъде готов всеки момент. Ако погледнем към арми съплая на двамата играчи, 70 срещу 76, да видим Сплендора натиска напред, форсфилд на входа, пуска един таймуарп, обаче се старае да бейтне рейвиджерите, защото... Нито един от шотовете на рейвиджерите не хитна между другото и сега са на кулдаун. Да, много добри форсфилдове, тук успява да заоднават ни част от армията на Зерга. Виждате ролчовете как се дърпат напред-назад, изключително некомфортно се чувстват. Дали обаче Сплендор има достатъчната армия? Виждаме и морталите колко добре са разположени, поемат му няколко хита тук. Мичелда обаче пада, армията на мафията се стопява. Да, съплаят на Сплендора повече. Да, Сплендор продължава тук, сега ще дойде Лар призмата, която ще реинфорсва още. Едва 4 ролча има само в продукшн таба на Зерга, а In Your Face е Ларпина на Сплендора. Да, да. И двата имортала пуцат като батки и въобще не им пука и няма в момента какво да ги убие. Ще се съплай за мафията, дърпай дроните, той от мейна. Този имортал става на много малко кръв с 17 кила, обаче... Продължава да държи още ларпинове тук от Сплендор, още рейнфорсменти. Не останаха рейвиджери между другото, които да счупат този форси да, от тук. Да, Зергът е с 30 сапой, той дръпна дроните от Нейчерала и има някакви адепти, време има някакви адепти. GG Wellplay 2-1. Сплендор успя да отстрани мафията. Страшно импреснат съм. Страшно импреснат. Да, значи, скила на Сплендор е на много високо ниво. Смисъл, дори не е активен. Дори европейски шампион на Heroes of the Storm, дори топ 4 в света на Heroes of the Storm. На близком, да. Винаги има място Сплендора в сърцето си за StarCraft и го показва. Абсолютно. Виждаме колко приятна игра станахме свидетели. Да. Въобще нямаше много забележки по играта му. Много добре знаеше какви опенинги да направи, знаеше как да реагира срещу раведжерите. Успяваше да си майкрова армията и да я контролира добре. Адски което много ми хареса. Което е трудно всъщност. Адски много ми хареса как контролираш срещу рейвиджери. Да. Изключително добре. Значи знаем, че Протоса обича неговия дедбол да бъде сблъскан на едно място. Това е супер приятно за всички зерги, които искат да намятат магийките на рейвиджерите. След което обаче Сплендор изключително добре спредваше нещата и се умяваше да се старае да спредне много добре армията и видяхте, че това нещо доведе до едно солидно 2-1. Да. За съжаление... А сега всъщност най-вероятно ще имаме интервю с Сплендор. Няколко за да думи видим, Сплендор. Да, няколко въпроса да му зададем. На мен ми е интересно от колко време играе Legacy of the Void, понеже все пак играе Heroes of the Storm професионално. Професионално, да, Сплендор взима заплата за това нещо. Да, в смисъл... Не е длъжен да играе Legacy of the Void. Интересно ми е колко се е подготвил за тези мачове и дали е гледал някакви турнири, например, и така нататък. Ето го там, сега ще дойде.
Да го поканим тук Сплендора. Ето го. Заповядай. Айде, вашите аплодисменти за Сплендор. Как е да подсъкаме малко StarCraft на турнирите? Защото последно време цъкаш само Heroes of the Storm. Ами добре, от много време не бях играл StarCraft. Всъщност бях играл само кампанията и вчера вечерта към 7 и нещо тръгнах да поигра малко, да не се изложа много на турнира. Изобщо не се изложи. Добре, кажи ни, щом не си играл, поне гледали ли DreamHack-а, примерно? Гледали Legacy of the Void Pro Play? Ами гледах някои игри от DreamHack-а, не всички, обаче хванах полуфинала между Parting и Showtime и някои игри от други серии. Как ти се струва Legacy of the Void? Ами мисля, че играта става много по-интересна. Има много повече unit control и повече мултитаскинг и самата игра много по-бърза. Трябва да се взимат повече бази, да. Има много повече харас, не се къмитвате толкова много като правите харас, така че мисля, че това е много добре за играта. Харесва ли ти това, че играта още от много рано с тази икономика почва да се случва екшена много рано? О, да, определено, въпреки че ни е малко странно, защото не знам какво се случва още. Да, не си свикнал. Ами да, така е. Стаки добре. Ти, някакви ами... въпроси към... Не, всъщност ти ги изреди всичките. Браво за играта, много съм импреснат. Ще видим също кога ще се паднеш на следващия рунд. Но сега можем да погледнем потенциално към бракета, можем и да не погледнем към него. Но виждаме, че има някакви мачове, които чакат. Да, че... Нуми играе срещу Дамарин, победителят от тях играе с Аркенджел, виждаме, че Слепса има късмет днес и отива на раунда в 16 автоматично. Комрейд, мафията, за съжаление, загуби. И така нататък може да видите в Facebook страницата на Gplay TV, може би линк към бракета. И в Cistorm.eu има линк. Със сигурност го има. И в чата, ако напишете удивител на бракет. Ако напишете удивител на бракет в чата също може да го видите. Изобщо да, имате много варианти да се запознаете. Сплендор, ние ти пожелаваме успех в следващия рун. Да. Да намачкаш още играчи тук, за да ги хайпнеш още повече да играят StarCraft. А ние, драги зрители, правим някаква кратка пауза, след което продължаваме с още много екшен. А вие гледате Let's Play Winter 2015.